Стефане, избери сега, коя сграда ти куп? Ежи всичко тук, какво си кажеш твое? Ти остави, сега се замислих, къде е енергоспестяването? Ще говорим за глобално затопляне и икономия. Не, ще сложиме тук, ще махнем тези стари прозорци, ще сложим алуминиева дограма, ПВЦ, нямаш проблем. Не, ще го направим, човек. Това е страшно. Шоеме, вътре всичките стари ще ги свърлим. Пълно безобразие, разхищение само на енергия. Мебелите ще свърлиме старите, ще си вземе такива на Армани, на Булгари, ще си вземе вътре. Абсолютно. Брато, всичко ще направим, какво да кажеш вътре? Какво да кажеш, ще купим такова абажури на Гучи. Аз мисля, че тук в момента липсват две неща. В единия край да се наредят 5-6 ветроперки, а в този край да се наредят от тези соларните панели. И да оползотворим площада, това е безобразие, разхищение на площ. Аз викам това, как вземем, ще вземем една сграда също, ще направим клуб там, какво ще кажеш? Абсолютно. Ма ще изкъртим всичко старо, задължително. Ще го изкъртим, ще го намажиме такова. Но ще го направим лъскаво, яко, ще направим обаче 3 VIP сепарета, така градирани, разбираш. Абсолютно. Ще ги направим така, ще има бронзово VIP сепаре, сребърно. За бате Пецо, за компира и за тинята. Да, и ще направим едно платинено VIP сепаре, така за най-големите. Ама за най-големите. Там, разбираш и тип Берлускони може там да седи, Бойко може да седи там. Само чалга, човек. То другото, виж, че няма никакъв купон, бе, тук е бати мъртвиот, тук не се използват изобщо потенциала тея, бе. Не се използват потенциала изобщо. Аз това викам. И тук ще, вместо тези знамена, слагаме плакати на концертите. Тук само липсва плакат на Преслава, бе, човек. На Преслава, на Галена. Какво правят тези хора? Те къде живеят? Те не живеят в Европа, те са някъде на Луната. Това тук е някакъв балон, те не знаят какво е свят, тук нищо не са видели. Не съм съгласен с теб. Там виж, по тези пилони всичките, брато, там ще сложим танцорки. Това ще е много яко между това. Нали? Малко са дебели, ама. Нищо сложим по 3 такива. Би било яко. По 3 яки, плюс това тук и от тук ще им се вижда силикона. Аз тия глупости, че трябва да го озвучавам после. Кажи чао.